Уважаеми зрители, след като Великобритания напусна Европейския съюз, по всичко личи, че и ЦСКА ще напусне В група. Вижте последната новина. ЦСКА от Ловеч получи билет за А група. За да коментира връщането в елита на любимия си тим, поканих стратега от Мировене Димитър Пенев. Добър вечер, господин Пенев. Да. Утре. Господин Пенев. Господин Пенев. Господин Пенев. Добър вечер. Добър вечер. Здравейте. Госпожо Пашова. Разбирате, че аз съм Трифонов. Първо, не съм госпожо, а съм господин. И второ, не съм Пашов, ми съм Трифонов. Нали разбирате за какво става въпрос? Да, аз съм Трифонов. Да, но изглеждате така киселяк като Люба Пашова. С това съм се... Айде, ако обичате сега, без да се... Между другото, Манченко тук ли е? Не. Не е. Манченко? Няма го! Яла, бре! Няма го, бре! Ето, аз ви казах, че сте киселяк, вие не ми вярвате, но... Вие как сте днес, господин Тибо Куртуа? Слави Трифонов. Скъпи ми Тибочко. Добре, дайте сега да говорим. Господин Пенев, как ще коментирате? Какво ти казаха? Нищо не ми казаха, но ще ми говорят, гласовете ми говорят. Ама на добре ли са нещата или изнервящи? Всичко е наред. Кажете как ще... не е наред. Какво ви каза господин Йорданов в ухото? Нищо не ми е казал. Как ще коментирате, че ЦСКА се връща в А група? Толкова ме притеснихте в този въпрос, че не мога да си пия ракията. Така, въпрос, значи, когато разбрах, че ЦСКА се връща в А група, да? Реагирах като исландски коментатор. Тоест? После заколих едно агне на Мировене. За Бог да прости. За кого за Бог да прости? Аз не... За Литекс Годеч. За Чавдар Ретрополе. Значи, какво да ви кажа, значи, господин... Литекс, Ловеч и Чавдар Етрополе, не Ретрополе. Нали разбирате? Да. Етрополе. И Литекс, Ловеч, не Годеч. Да. Вижте сега, какво да ви кажа, господин Шарлопов. Значи, с една дума от чорба станахме манджа с грозде. Добре, вие лично приемате ли този отбор на ЦСКА за автентичния ЦСКА, като си има предвид, че е резултат от сливането между Литекс и Етрополе? Да, ще моля да ми отговорите преди да пъшкате и да стенете. Все пак съм на години. На години, да, но се държите, сте добре изглеждате. Да, благодаря ви. Кажете, приемате ли го за автентичен този ЦСКА? Да. Приемате го? Да. За мен това си е ЦСКА, както и вие сте си шоуто на канала. Не. Искам така да ви кажа, че това, че го няма Тончо, не значи, че вече не сте шоуто на канала, господин Кофе Бабоне. Добре, аз няма да обръщам внимание на това, което говорите, защото са ми важни други неща. Ако искате, обръщайте внимание. Аз по принцип не ви разбирам, господин Пенев. Вие припознавате ли този ЦСКА за онзи ЦСКА? Дали това ЦСКА, което в момента ще влезе в професионалната група, е онова ЦСКА, което е онова ЦСКА? Едно и също ли са тия две ЦСКА? Значи, този въпрос така ме притеснихте, че не мога да си пия ракията до вечера. Вие са така... Абсолютно ги... Припознавам. Да? Аз, между другото, се срещнах с футболистите, господин Трифонов, тези дни и ги надъхах. Как ги надъхахте? Армейци, бъдете все така оранжеви и защитавайте честта на
свещения град Етрополе. Добре, оставаме тази тема. Как? Добре, сте. Да. Добре. Ще ви помоля, не, без тук. Кърпичка искате ли? Не. Ето имам кърпичка тук. Аз си държа в това. Заповядайте. Много ви благодаря. Моля. Още една искате ли? Не. Добре, как ще коментира... Значи виждате топче. Духнете. Това едно време го правех и с топка. С голяма футболна топка. С футболна топка. Къде я криехте? Това е магията. Добре, как ще коментирате отбора на Исландия? Моля? За Исландия, как ще коментирате отбора на Исландия? Вие какво знаете за Исландия, между другото? За Исландия, аз треньор съм номер 1 на 20 век. Да. Не съм Димо Падалски от Минута е много, да знам за Исландия. Исландия са на Северния плодовит океан. Но ако трябва да бъда честен, малко ме е страх от тях. Защо ви е страх от Исландия? Това е много интересно. Защото ми казаха, че там е пълно с гейзери. Разбрах, че и там е вулкана Ейафатлакултул. Кой вулкан? Ейафатлакултул. Кой? Ейафатлакултул. Казахте го без грешка. Между другото, явно вече се така оправих. Вече не бъркам имена. Нали? Кой са? Даже благодаря ви за всичко, господин Теди Джорджо. Теди Москов. Да. Да. Вие за кой отбор сте на европейското? Това винаги съм искал да ви питам. Португалия. Моля? За Португалия. За Португалия. Да, макар че там познавам само Ридалдо, Роналдо. Между другото, другите играчи са ми малко брати ангелови. Тоест? Между другото, че се сетих. Знаете ли, господин Трифонов, какво пише на гроба на Сталин? Не. Пише: немците са ми абонати. Добре, как оценявате европейското? Малко е скучно. Скучничко. Да, скучничко ми е малко. Да. Добре, че са носните секрети на ония Йоги Льов, че да има какво да гледаме. Той ми се обади и ония ден и каза... Йоги Льов. Йоги Льов, да. Да? Чичо Митко. Той ви казва на вас Чичо Митко. Да. Йоги Льов. Йоги Льов, знаете го. Да, знам го, ония дет такова, да. Да. Чичо Митко. Меризничко. Да? Да. Вика, може ли да взема Киряков в моя щаб? Викам, защо ти е, нали? Попитах го съвсем естествено аз. Да. Викам, защото е добър специалист ли? А той вика, не, защото искам да му душа ръката. За финал нещо да кажете? На Киряков, да. Да, искате ли нещо за финал да кажете и да се свършва? До кое свършва? Не се свършва този разговор. Не ви харесва разговора? Не ме, че не ми харесва, но се тормозва. Просто искате да приключим, разбрах. Да приключим вече. Па не ме канете тогава ще ви кана, когато си поискам сега. Да кажете нещо за финал. Добре, за финал. Ето финала, къде да тура плантата. Тук е. Искам да ви попитам какво искаше да каже Божинов с това. Слушайте сега. Човек само когато знае какво му е, само аз си знам какво ми е. Аман от неразбираеми реплики, господин Трифонов.